И така, хора, здравейте, вижте, опоетох люлката. Гледайте са. Уоу! Уоу! Трябва да си го камер са. Ще завим се малко с бят, чакайте. Значи, чакайте се, така виждам, да ви се. Вижте се. Ара, че не мога да дишам, ара така. Уоу, хора. Сега ще се улюлям, ще скоча. Не, няма да скачам, но после ще... Малко на зигзаг. Уоу, екстремно. Не го поетете, не. Не. Това беше видеото. Хора, ако искате още такива видеа с люлката и на село и каквито да видеа, поне да стигнем 100 абоната и 100 харесвания на всички видеа. Чао!